Велислав е чист и се чувства добре! Аз съм Никола! Никола е чист и се чувства добре! Аз съм Христо! Христо е чист и се чувства добре! Добър ден, казвам се Мануил Бранков, на 21 години съм, роден съм в София. Честно казвам, доста препятствия преминах докато стигна до тук. 15 месеца имам лечение. Имах и доста пробиви и сривове, докато стигнам до това положение, в което съм в момента. От началото имах доста проблеми в центъра, защото изобщо нямах желание да се лекувам. Не виждах смисъл в живота. Обаче мина доста време и осъзнах всъщност кое е най-важното и то е да остана чист. Оттам нататък следва да си оправя живота, което е университет, да съм близко до семейството, което за мен е най-важното, да си хвана работа и да мога да си оправя живота. Първоначално тук се заяждах с хора, обиждах екипите, които помагат в момента на резидентите, на всякакви лоши дейности извършвах. Напивах се, когато имаше да се върши работа, ни изкарваха навън. Бягах няколко пъти на ден, пиех, друсах се, обаче се мина време, половин година и осъзнах, че така не може да стоят нещата. Съсипах почти родителите си и мисля това да не се е случило тук нататък. Тук са хората, които наистина ме разбират и ме подкрепят, за което им благодаря. И за мен е чест да се лекувам тук. Трябва да се подкрепя тази кауза, аз я подкрепям, за да може да се усъвършенства и на други да се даде шанс, да могат да се излекуват. Велислав е чист и се чувства добре! Аз съм Никола! Никола е чист и се чувства добре! Аз съм Христо! Христо е чист и се чувства добре!